Шестима души остават за лечение в болница Света Анна в София след катастрофата между автобус на градския транспорт и тир, която стана на автомагистрала Тракия на входа на столицата в сряда сутринта. Единият от пострадалите, 60-годишен мъж, все още е с опасност за живота. Извършена му е мозъчна операция. След тежкия инцидент на автобана в болница Света Анна в София бяха прегледани общо 9 души. Трима от тях са изписани. Останалите са с различни травми, но състоянието им е стабилно. От болницата обявиха, че месечно 1/3 от пациентите, приемани по спешно здравното заведение, са ранени при катастрофи. От тези 9 човека, които са минали през спешно отделение, 6 човека са хоспитализирани. 6 от тях все още са тук. Имат един, който е в по-тежко състояние, вчера е опериран, направена му е мозъчна операция. В момента е в медикаментозна кома, също е на апарат. Има още двама болни в неврохирургия. Един е с мозъчно сътресение, другия е с счупен лумбален прешленс. За щастие няма увреда на гръбначния мозък. Има един болен в лицево-челюстна хирургия с фрактура на долната челюст и един болен в хирургия с гръдно-коремна травма. Един болен с счупване на стъпалото е в ортопедията, вероятно ще бъде изписан днес.